Здравейте, аз съм Ина Куртева от град София. Попаднах в клиника City Dent по препоръка на приятел. След множество ходения при различни зъболекари, смело мога да заявя, че открих най-добрия доктор Христов. Лечението ми беше проведено от него, като на този етап на горна челюст сме поставили циркониеви корони, в предната част циркони с порцелан. Предстои да минем към втория етап на лечение, долна челюст, поставяне на фасети. Препоръчвам клиника City Dent и доктор Христов на всеки, който търси внимание, качество и отлични резултати. Това не е просто клиника, това е място, където мечтите за перфектна усмивка се сбъдват.